Евангелие на Мария Магдалина. 1-1-6 липсва, ще бъде ли тогава материята разрушена или не? Спасителят каза, всички природи, всички образования, всички същества съществуват в и един чрез друг, и те ще бъдат възстановени отново в своите собствени корени. Така, щото природата на материята е възстановена в своята собствена същност. Който има уши да чуе, нека слуша. Петър му каза, доколкото си ни обяснил всичко, обясни ни това, какъв е грехът на света. Спасителят каза, няма грях, но вие сте, които вършите грях, когато правите неща, които са в природата на прелюбодейството, което е наречено грях. Затова доброто дойде между вас, всъщността на цялата природа, за да я върне в нейните корени. После той продължи, казвайки, затова вие се разболявате и умирате, за това, за единият, който, този, който разбира, нека разбере. Материята даде живот на страст, която няма равна и която изхожда от нещо противно на природата. Тогава се появява смут, безредие в цялото тяло. Затова ви казах, бъдете с добра решителност, и ако сте обезкуражени, окуражете се в присъствието на. Когато благословеният им каза това, той поздрави всички, казвайки, мир вам. Приемете моят мир в себе си. Бъдете внимателни някой да не ви заблуди, казвайки, ето тука е или там е. Защото човешкият син е във вас. Следвайте го. Тези, които го търсят, ще го намерят. Вървете тогава и благовестявайте учението за царството. Не поставяйте никакви правила, освен тези, които ви дадох, и не давайте закони като законодатели, за да не бъдете скувани от тях. Когато каза това, той си тръгна. А те се натъжиха. И плачеха горко, думайки. Как ще отидем между езичниците да благовестяваме царството на Синът човешки? Ако не пожалиха него, как ще пожалят нас? Тогава Мария се изправи, поздрави всички и каза на братята си. Не плачете и не тъжете, и не бъдете колебливи, защото Неговото благоволение ще бъде изцяло с вас и ще ви пази. Най-вече нека възхвалим Неговото величие, защото Той ни подготви и ни направи мъже звезда. Казвайки това, Мария обърна сърцата им към Бога и те почнаха да обсъждат думите на Спасителя. Петър каза на Мария, сестро, ние знаем, че Спасителят те обичаше повече от всички жени. Кажи ни думите на Спасителят, които ти помниш, които знаеш, но ние не знаем и дори не сме чували. Мария отговори, казвайки, което е скрито за вас, аз ще изложа пред вас, тогава тя започна да им говори тези думи, аз каза тя видях Господ във видение, и му казах, Господи, днес те видях във видение. Той ми отговори, казвайки, благословена си ти, че не се поколеба в погледа си към мене. Защото където е съзнанието, там е и съкровището. Аз му казах, Господи, сега този, който вижда видението, го вижда чрез душата или чрез духът. Спасителят отговори, казвайки, той не вижда чрез душата, нито чрез духът, но съзнанието, което е между двете, той е което вижда видението, и то е 1-1-4 липсващи и желание, каза. Аз не те видях да се спускаш, но сега те виждам да се възнасяш. Защо лъжеш, след като ми принадлежиш? Духът отговори, казвайки. Аз те видях. Ти не ме видя, нито ме позна. Аз ти служех като одежда, а ти не ме познаваше. Когато каза това, той си отиде във величествена радост. Отново той дойде при третата сила, която е наречена невежество. Тя, силата, разпитваше духът, казвайки. Къде отиваш? В проклятие си ти затворен. Но си затворен, не съди. А духът каза. Защо ме съдиш, макар аз да не съм съдил? Аз бях затворен, при все, че нямам предел. Аз не бях разпознат. Но аз разпознах, че цялото е разтворено звезда-звезда, в двете си същности земна и небесна. Когато духът победи третата сила, той отиде нагоре и видя четвъртата сила, която придоби 7 форми. Първата форма е тъмнина, втората – желание, третата – невежество, четвъртата е вълнение от смъртта, петата е царството на плътта, шестата е глупавата мъдрост на плътта, седмата е гневната мъдрост. Тези са 7-те сили на яростта. Те попитаха духа. Откъде идваш, поразителю на човека и къде отиваш, покорителю на пространството? Духът отговори и каза. Което ме ограничава е било поразено, и което ме преобръща е било покорено, и моите желания са прекратени, и невежеството е умряло. В света аз бях спасен от друг свят, а във вид спасен от небесен вид и спасен от оковите на забравата, която е временна. От сега нататък ще достигна до остатъка на времето, на сезоните и айоните, в тишина. Когато Мария каза това, тя остана мълчалива, разказала за своя разговор със Спасителя. А Андрей каза на братята. Кой каквото ще да казва за това, което тя каза, но аз не вярвам, че Спасителят е казал това. Защото със сигурност това са необикновени идеи.
Петър говори относно същите тези неща. Той ги попита за Спасителя. Наистина ли той е говорил насаме с жена, но на открито с нас? Нима ще се обърнем, за да я слушаме? Нима той я предпочете пред нас? Тогава Мария плака, казвайки на Петър. Брате мой, Петре, какво мислиш? Мислиш ли, че аз измислих това от себе си, в своето сърце, или че лъжа за Спасителя? Леви отговори и каза на Петър. Петре, ти винаги си бил избухлив. Сега виждам, че спориш срещу жената, като срещу противник. Но ако Спасителят е приял като заслужила, кои сме ние да я отхвърлим? Със сигурност Спасителят я познава много добре. Затова и я обичаше повече от нас. По-скоро, нека се засрамим и да се облечем с перфектния човек, да се разделим, както той нареди, и да благовестяваме учението, не поставяйки други правила и закони отвъд онова, което Спасителят каза. Когато те тръгнаха по пътя на възхвала и благовестие. Звезда на английски език за човек и мъж има една дума man. Тази дума се използва и за съпруг, слуга и любим. В този смисъл не ни е известно от коя дума идва английският превод Емиен мъже. Би могло да е и хора, или воинство, или слуги, или любими. Звезда, звезда, разтворено от разтвор. Старозаветния покрив и началото на света. Слово за Адам и Ева от началото до свършека. А покривът за Адам влиза в най-ранните индекси на забранените книги. В славянския текст на Исидоровия индекс, поместен в Сеймелновия, Севетославов, сборник, е посочен на първо място. А покривът остава между неисправните книги и в Погодиновия индекс, и в останалите негови редакции. Основата му възхожда към еврейската книга на юбилеите, написана пране. В гръцката книжнина е известен като част от Апокалипсис на Мойсей или като самостоятелна творба. Известен е и латински превод Ифанов, Богомилски книги с 226. В славянската книжнина апокрифът е познат в три варианта, които в отделни части се схождат, две южнославянски и една руска, Ифанов с 208, 209. Сред южните славяни най-разпространен е първият вариант, чийто превод е направен в България най-вероятно през хъв сръбските преписи съдържат българизми. Тази версия, общо взето, се покрива с гръцката, издадена от Ишена Дорафа, Апокалипсиси, с 1.23. Различията в отделни епизоди показват, че славянският преводач е изхождал от друга, непозната днес. Нейна редакция. От първата версия са известни 9 преписа, а от трите версии общо 24, Яц и Ем и Ръска и кратко, Библ обзор, 77-81. Най-старият препис е от 14 в сърб. Прав. В Жноофа Кълфича, споменик XXIX. 1895 с 42. Издание на текста, Тихон Рафов, паметник 1 с 6, 15, по препис от 16 в Рарет, Ифанов, Богомилски книги, с 211, 217 по Панагюрски съба. 433 на БКМ, с справки за изясняване на текста по ЕК, нов. И два непубл. Бълг текста Ноофа Кофича, примери, с 489, 494, по препис от 17, 18, в сред, V, J, A, Z, I, S, S, L, A, V, I, S, H, B, I, T, R, A, Z, Z, U, D, N, B, I, B, L, I, S, H, N, A, P, O, K, R, O, I, P, H, N, A, I, D, L, T, K, I, R, C, H, N, S, L, A, V, I, S, H, N, T, X, T, D, A, D, A, M, B, U, C, H, S, D, N, K, S, H, R, I, F, T, N, D, R, K, S, Academy, D, W, I, S, S, N, S, H, A, F, T, N, Philos, F, L, I, S, T, Клас XLII, 1893, по виенски препис от 16-17 в Рарет. С разночетения по три други рък. Новобългарски превод, ККФ, в Христоматия, 150-154, по изданието на Иванов. В настоящия сборник помествам този превод с минимални промени. Едно, преди да се греши, Адам живееше в рая и имаше всичко, каквото поискаше, и всичко изпълняваше неговата воля, зверовете, животните и крилатите птици. По Адамово нареждане те ходеха, хранеха се и летяха. Без негова заповед не смееха нито да ходят, нито да лежат, нито нещо да ядат, също така и Ева.
А когато съгреши и престъпи Господните заповеди, беше изгонен от рая. Адам взе жена си Ева, излезе и седна пред райските врата. Адам видя как ще роди Каин и брата му Авел, видя как Каин ще убие Авел и се наскърби много. Тогава ангел Михаил дойде при Адам и му рече: Адаме, не дей приказва, нито скърби, нито пък имай грижа в сърцето си за Каин. И тук пред Едем Адам прекара 18 години. Тук роди Каин и брата му Авела. Като пораснаха едно, изпратиха ги при стадата в Кирно. Когато се навършиха 14 години, Адам повика жена си Ева и кратко рече: навършиха се 14 години и Каин е пролял кръвта на брата си, както е жестоко предречено. Да отидем да видим. Отидоха и намериха Авел, безмилостно убит от ръката на Каин. И рече Господ на архангел Михаил: кажи на Адам да не упреква своя син Каин за това престъпление и да не скърби, но да го скрие в сърцето си. След това Ева ще роди син и ще го нарека Цит. И Ева рече на Адам: аз родих син на мястото на Авел, когато брат му Каин уби. Ела, господарю мой, да възхвалим Бога и да му пренесем жертва. Две Адам роди 30 сина и 30 дъщери. Той живя 930 години и заболя. Тогава извика с голям глас и рече: елате, мой чеда, при мене. Адам се изплаши много, защото не знаеше каква е болестта му. И събраха се чедата му. Син му си рече: татко, татко Адаме, каква е твоята болест? Адам отговори: о, чедо мое, моята болест е неизличима. И децата му рекоха: татко, да не би да си спомняш райските блага, та за това така скърбиш. Сит рече: татко, аз ще отида с мама и ще донеса от рая, може би ще ти улекне. Адам запита: о, чедо, така ще влезеш в рая? Сит рече: татко, ще отида срещу рая, ще заплача с цялото си сърце, Господ ще чуе и ще прати ангела и молитвата ти ще те излекува. Адам рече: сине, не така, не така, болен съм от коремна болест. А синът рече: каква е тази болест и как ти дойде? Адам отговори: Бог създаде мене и майка ти, заради която ще умрем и всички вие ще умрете. Бог ни даде райската градина, но поради Ева я изгубихме. Тогава, когато наближаваше шестия час, Ева се поклони и видя дявола в ангелски образ, който и кратко подаде плод от дървото. И Ева престъпи заповедите на Господа, яде от това, което и кратко даде змията. И Сит попита: а кой научи змията? Адам отговори на сина си: дяволът се направи светъл като ангелски образ, дойде при змията и рече и кратко: ти си много мъдра, дай от това дърво на Ева да яде, а тя ще даде на Адам. Така и направи. И за това се предадохме на болест и смърт. Тогава Господ дойде посред рая, постави Господния престол и извика със страшен глас: Адаме, Адаме, къде си? Аз рекох: гол съм, Господи, не мога да изляза. А Господ рече: никога така не си се крил от мене. Когато се криеш от мене, престъпил си заповедта ми, та за това ще умножа раните на тялото ти и сърцето ти ще боледува. Първата болест е чревобол и глухота, а след това идват и всички други болести. Три, тогава Адам въздъхна дълбоко и рече на своите синове: от тежка болест боледувам, чеда мой. Тогава Ева му рече с плач: господарю, стани и дай да си поделим болестта, защото ти боледуваш заради мене. А Адам рече на Ева: стани с моя син си ти, иди срещу рая с плач, посипи главата си с пръст, дано Господ като чуе молитвата ти, да даде от дървото маслина, за да видя как ще успокои болестта ми. Ева стана със своя син и като се приближаваше до рая, тя видя голям звяр, наречен Котур, двел, който подгони сина и кратко Сит, за да го изяде. Ева силно заплака и рече: о, горко ми, моя сладко чедо, от сега до второто пришествие всички ще ме проклинат, защото поради мене се размножиха всички злини. И тя завика с голям глас на звяра, казвайки: о, звяр, не се ли боиш от иконата на Божия и Господен образ, та искаш да го изядеш? Как смееш да отвориш устата си срещу човека и да му показваш зъбите си? Нима не помниш как те храних със собствената си ръка? Тогава звярат и кратко рече: о, Ево, от сега нататък ти нямаш власт над нас да ни заповядаш, защото от тебе започна злото. Как ти се осмели да отвориш уста и да ядеш от дървото, което ти забрани Господ? Затова и аз искам да те убия и да изям чедата ти. Тогава Ева не отговори нищо. Сит рече на звяра: затвори устата си до сада, защото ти искаш да унищожиш Божия образ. Заклинам те да лежиш винаги в леговището си. И така пребивава във вековете. И Сит дойде с майка си до рая, плачейки, ридаейки и викайки към Бога, посипвайки главата си с пръст. Господ прати архангел Михаил, който рече на Сит: човече Божи, върни се при своя баща, защото се е приближил денят на неговата смърт и няма лекарство. И му даде три клончета, бор, кедър и кипарис. Сит взе в клончетата и ги занесе на своя баща. Като ги видя Адам, въздъхна силно, увиси венец и го положи върху главата си.
4. Ева повика чедата и внуците си и им рече, чеда мой, ще ви разкажа как ни прелъсти врагът, за да не измами и вас във вярата ви. Адам пазеше зверовете от мъжки пол, а аз пазех зверовете от женски пол. Тогава дяволът влезе в тази страна, където бях аз, повика змията при себе и я прати при мене. И дойде при мене ярко светъл, пейки ангелска песен като ангел, и ми рече, ядете ли всичко хубаво. Аз рекох, Господ ни рече да не ядем само от дървото, което е по средата на рая. Дяволът рече, много ви съжалявам, понеже нищо не разбирате. Казвам ви, че това дърво е по-хубаво от всички дървета и ако ядете от него, ще бъдете като богове и светли като ангели. И когато ядох от това дърво, очите ми се отвориха и видях, че съм гола. И заплаках за стореното. А! Дяволът стана невидим. Аз събрах листа и покрих срамотията си. Понеже раят беше разделен, едната половина на Адам, а другата половина на мене, всички дървета, които бяха в моята половина, хвърлиха листата си, само смокинята не ги хвърли. Взех от листата, опасах се и отидох под дървото, от което ядох. И повиках със силен глас, Адаме, Адаме, къде си? Ела при мене да ти разкажа чудо. Адам дойде при мене и аз отворих устата си, но дяволът говореше у мене за дървото и за разума, за да яде и той. Адам яде и очите му се отвориха и видя своята и моята голота и рече ни, о, жено, какво ми стори и защо се отдалечихме от Божията милост. Тогава чухме гласа на архангел Михаил, който призоваваше своите ангели с думите, Господ казва, да отидем в рая, за да чуете присъдата, как е съгрешил Адам и как ще го съдя. И Господ слезе на рамото на Херовим и имаше множество ангели, пеещи нестихващо песен. А посред рая бе Господният престол. Адамовите. Дървета цъфтяха с голям цвят, а дърветата от към моята страна вехнеха и изгаряха. Господ повика Адам. Адам рече, Господи, чух гласа ти, но се оплаших, понеже съм гол. А Господ му отговори, кой ти казва, че си гол. Да не беше ял от дървото, както ти казах да не ядеш. Ангелите ни взеха и жестоко ни подгониха. Затова ни изгониха от рая. А ние се молихме, казвайки на ангелите, помолете се Богу. И Адам рече, помилвай ни, владико, съгрешихме. Смили се, Господи, над мене. И тогава ангелите биха Адам и го изгониха. Адам рече, помилвай ме, Господи владико, дай ми храна, как ще живея аз. Ангелите ни изведоха от рая и го затвориха за нас. Тогава Адам викаше, като казваше, помилвай ме владико, дай ми благоухание, та когато поискам да пренеса Богу жертва, да принеса кадило. Ангел Юна непрестанно се молеше, казвайки, помилвай, владико, своето първо творение. Господ попита своите ангели, справедливо ли е Адам да страда така, както му е отсъдено, или не е справедливо. А ангелите казваха непрестанно, справедлив е твоят съд, владико, наистина е справедлив. Тогава Господ отпусна на Адам благоухание, тамян, ладан, три и ливан. Пет седяхме пред райските врата, Адам плачеше, паднал с лице на земята, лежеше и ридаеше. И 7 дена нямаше какво да ядем. Огладняхме много. Аз, Ева, извиках силно, помилвай ме, Господи, Създателю, заради мене и Адам страда. И рекох на Адам, стани, Господарю мой, да потърсим храна, защото духът ми отслабна, сърцето ми също отслабна. Тогава Адам ми рече, дойде ми на ум да те убия, но се боя, защото Бог създаде твоя образ, защото се разкайваш и призоваваш Бога. Затова моето сърце не се отстрани от тебе. Адам стана, обиколихме цялата земя и нищо не намерихме за ядене, освен полска трева. И пак се върнахме към райските врата, молейки се, помилвай, владико Създателю, своето създание, дай ни да ядем. И молихме се непрестанно 15 дена. Тогава чухме архангела Михаил и Юил да се молят за нас. Господ заповяда на Юил и взе 7 дяла от рая и ни даде. Тогава Господ рече, трани и буди ли да се раждат от работата на дланите ти, от потта си да. Се храниш, а жена ти да те гледа и да трепере. Архангел Михаил рече. Господ каза на Адама, създадох жена ти не да ти заповядва, а да те слуша. Ангел Юил пак рече на Адам и отдели домашните животни и всякакви. Вещи от летящите птици и пълзещите, дивото направи питомно и на всичко дай имена. 6. И тъй Адам улови воловете и започна да оре, за да изкара прехраната си. Тогава дяволът дойде, застана пред воловете и не даде на Адам да работи. Рече му, моя е земята, а Божии са небесата и раят. Ако искаш да си мой, обработвай земята, ако ли пък искаш да си на Бога, върви в рая. Адам каза, небесата, земята и раят, и цялата вселена са на Бога. Дяволът му рече, не ти позволявам да ореш земята, ако не ми дадеш запис, че си мой. Тогава Адам отговори, който е господар на земята, негов ще бъда аз и моята челяд. Дяволът се зарадва. Адам обаче знаеше, че Господ ще слезе на земята, ще се облече в човешки образ и ще смаже дявола.
А дяволът рече, дай ми сега своя запис. Адам написа, който е господар на земята, негов ще бъда аз и моята челяд. 4. 7. Ева рече на Адам, стани, господарю, и се помоли на Бога за всичко, за да ни избави от този дявол, защото всичко страда заради мене. Адам отговори. О, Ево, понеже се разкайваш за греха, сърцето ми ще те чуе, защото Господ те създаде от моите ребра. Да постим 40 дена, та дано Господ да се смили над нас и да ни даде разум и живот. Аз рекох, господарю, ти пости 40 дена, а аз ще постя 44. И Адам рече, иди в реката, наречена Тигър, вземи голям камък и го подложи под нозете си и влез във водата и се облечи с вода, като с плащ чак до главата и моли в сърцето си Бога, без да излезе дума из устата ти. Рекох, господарю, обръщам се към Бога с цялото си сърце. Адам пък отиде в Йордан, влезе във водата и се потопи цял до косите на главата си, молейки се на Бога. И тук слязоха ангели и всички неща, зверове, животни и пернати птици, и застанаха като стена при Адам, молейки се Богу за него. Дяволът дойде при Ева с ангелско лице и светлина, пророни едри сълзи по земята, казвайки на Ева, Ево, излези с водата, защото Господ чу молитвите на молещите се за вас. Господ ме прати при тебе, за да излезеш от водата. Ева позна, че е дяволът, и нищо не му отвърна. А като дойде Адам от Йордан, намери дяволските следи и се оплаши да не би Ева да е измамена. Когато видя Ева да стои във водата и да се моли, взе я и изведе из водата. Тогава Адам каза на Ева, стани, излез и се помоли, докато предам духа си Богу. Ева, като излезе, падна с лице на земята и се помоли на Бога, съгреших, Господи, съгреших, Владико, пред Твоите ангели и шестокрили серафини, съгреших пред Твоя страшен престол, съгреших, Господи, всеки грях е сторен заради мене. 8. И дойде ангел Господен при Ева и рече, стани, Ево, Адам излезе из тялото и духът му дойде при Господа. Ева дойде при Адамовото тяло и видя златна кадилница и три горящи свещници, поддържани от светите ангели. И благоухание се възнесе до небесата. Поклони се пред ангелите и пред тялото, казвайки, светиню на светините, Владико, прости Твоето създание, защото то е творение на Твоята ръка. Ева видя големите чудеса, които стояха пред Бога и плака от голям страх. Тя повика своя син Сит и му рече, остави тялото на баща си и ела да видиш чудо, каквото не е имало никога. А когато Сит дойде, майка му рече, погледни към небето. Като погледна, той видя цялото воинство ангели да стоят пред престола и да се молят, помилвай, Владико, светото създание. Тогава Сит рече на майка си, виж как слънцето и луната се покланят на престола, молейки се за моя баща Адам. А Ева рече, къде е тяхната светлина? Сит рече на майка си, когато Архангел Михаил престана да се моли, замлъкнаха всичките ангелски сили. Пред Господа и след това завикаха с голям глас, казвайки, благословена да е славата Господня, за да се смили над своето създание Адам. 9. Тогава дойдоха ангели, херовими и серафими, взеха Адамовото тяло и го положиха в блатото Герус. 5. Като го прославиха, умиха го три пъти. В третия час Господ, седящ на престола, протегна ръка и прие Адам. Подаде го на архангел Михаил и му рече, внеси тялото му в рая. Духът му ще пребивава на третото небе, а тялото да пребивава тук до моето възкресение. Тогава архангелът взе Адам и го занесе там, гдето му заръча Господ. Господ пак рече на архангела, влез в рая, вземи порфирена плащеница и покри Адамовото тяло, вземи елей и го полей. И Господ повика Адам и рече, Адаме, Адаме, къде си? А тялото отговори, ето ме, Господи. Господ рече, казах ти, от земя си и в земята пак ще идеш, и на възкресение ще възкръснеш с целия човешки род. И прекръсти гроба на четирите страни, положи го в гроба, преля го и рече, твой от твоите ти се принася. 10. Ева живя 6 дена след Адам. Молейки се и плачейки, тя рече, Господи Боже, както си ме създал от Адамовото ребро, така да бъда и с него. И припадна на гърдите си, казвайки, Боже, приеми духа ми. И тутък си предаде Богу дух. Архангел Михаил дойде при Сит и го научи как да погребе майка си. И дойдоха трима ангели, взеха Евиното тяло и го погребаха там, гдето е Адамовото и на сина им Авел. Архангелът рече на Сит, така да погребваш всеки умиращ човек до възкресението. И пак му рече, и на третия ден го поменете, също на 20-я и на 40-я, всичко да бъде пореда, защото и ние ангелите се веселим с праведните души. Тогава архангел Йоил прослави Бога с думите, свет, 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 алилуя, свет е Господ, изпълнил небето и земята със своята слава.